Здравей, ти гледаш Дивите ангели. Това са минутките на Дови. Днес темата е звездните деца. Какво са индиговите и кристалните деца и възрастни? Как разбирате дали вие или някой, който познавате е дете или възрастен индиго или кристал? Тук ще опишем основните характеристики, които отличават тези хора. Но първо да подчертаем, че феномена индиго кристал е следващата стъпка в еволюцията ни като човешки вид. Всички ние по някакъв начин приличаме все повече на хора индиго или кристал. Те са тук, за да ни покажат пътя, следователно, информациите, които могат да бъдат приложени общо на всички нас в момента, в който направим прехода към следващия етап от нашето развитие и еволюция. Децата индиго са започнали да се въплъщават на Земята през последните 100 години. Те са продължили да се раждат до около 2000 година с повишаващи се качества и нива на технологично и творческо усъвършенстване. Кристалните деца са започнали да се раждат на планетата от около 2000 година, въпреки че някои са се появили в малко по-ранен период. Тези деца са изключително мощни, чиято основна цел е да ни отведат до следващото ниво на еволюцията ни и да ни разкрият нашата вътрешна сила и божественост. Функционират по-скоро като групово съзнание, а не като отделни индивиди и живеят според закона на единството или обединено съзнание. Те са мощна сила, мир и любов на планетата ни. Възрастните индиго и кристал са съставени от две групи. Първата са тези, които са се родили като индиго и които извършват прехода си към стадий кристал. Това означава, че започват една духовна и физическа трансформация, която събужда кристалното им съзнание и ги свързва с кристалните деца, като част от вълната на еволюционна промяна. Втората група е представена от тези, които са се родили без тези качества, но са ги придобили или са в процес на придобиване чрез своя труд и усърдно преследване на духовния си път. Да, това означава, че всички ние имаме потенциала да бъдем част от нарастващата група на човешките ангели. И двете поколения са силно чувствителни и деликатни и имат важни цели в живота. Основната разлика е в техния нрав. Индигото имат боен дух, защото тяхната колективна цел е да унищожат всички стари системи, които вече не ни трябват. Те са тук, за да разрушат правните, образователни и парламентарни системи, които нямат цялост. За да изпълнят тази цел, имат нужда от силен характер и ожесточена решителност. Кристалните са поколението, което се възползва от иновация на индигото. Първо децата индиго поправят пътя с мачете, режейки всичко, на което му липсва цялост. След това кристалните деца следват почестения път, за да ни отведат в един по-сигурен свят. Децата индиго имат много индигово синьо в аурата си. Това е цвета на чакрата на третото око, което е енергийният център в центъра на главата, разположено между вежите. Тази чакра управлява ясновидството или способността да възприемаме енергията, виденията и духовете. Много от тях са ясновидци. Кристалните деца имат бели или многоцветни аури с красиви пастелни тонове. Това поколение се увлича също по кристали и камъни. Златни аури, човешки ангели и многоизмерно съзнание. Кристалните индиговите деца, които идват на планетата, са известни като звездни деца. Често това е така, защото душите им се чувстват повече от дома сред звездите и никога преди не са се раждали на Земята. В този период идват като отбор със специална задача, за да помогнат на Земята и нейните обитатели с прехода и прераждането като нова Земя от по-високо измерение. Основата на прехода е това да се доведе рая на Земята, а не да сме разпръснати в едно нематериално състояние на рая. Има работа за вършене за човешките ангели, създаване на нова земя, за което ще доведе рая на планетата ни. И тъй като рая не е място, а състояние на съзнанието, тези човешки ангели трябва да работят, за да доведат на земното ниво по-високо измерени състояния на съзнанието. След като стане това, ще се роди една нова планетарна култура и ще зачитаме всички същества като проява на божествената